Здравейте, драги зрители! В това видео ще ви покажа едни конектори, които имат така много добро практическо и широко приложение при работа, свързана с автомобилни инсталации. Като например монтирането на допълнително оборудване, като да речем решите да сложите газова уредба, бордово устройство за отчитане на тол такси при тежкотоварните камиони, LED бар, навигация, въобще всички случаи, в които трябва да си вземете захранване, там било то плюс или минус, или сигнал от някъде, от някоя верига от автомобилната инсталация. Сега, често пъти как се случва това нещо? Разни мундари как процедират? Харесват си един бушон от таблото, да речем, ако искат да се вземат плюс, изваждат бушона, да речем, ето е този, оголват кабела, накатават го тук няколко пъти, така, и го набиват в този си вид в таблото, което с течение на времето почва да създава проблеми. И освен, че създава проблеми на допълнителното оборудване, става и проблем за другото оборудване, което е основно на този бушон. Това е единия вариант. Другия вариант е, харесва си един кабел, от който искат да се вземат захранване, разпарят го така, вземат, оголват другия, накатават го така. Ако имате късмет, че го запоят, ако са в настроение, вземат изолир бандец, накатават го и получавате тая гняз, която и тя след време от окисление може да създаде проблем. Така, как може това нещо да се направи професионално, без грубиянски изпълнения? Така, в този случай напълно ще идват въпросните клеми. Сега, първо да обясня относно какво представляват като цветове. Всеки цвят отговаря на различно сечение на кабелите, с които работим. Почваме с червените. Червените са за проводници от 0,5 до квадрат и половина. Сините са от квадрат и половина до 2 квадрата и половина. Жълтите са от 4 до 6 квадрата. Което рече, че ако сложите жълта на пота на кабел, няма да се случи нищо. Да обясня защо. Тук идва една особеност в конструкцията на самата клема. Това нещо, което виждате в момента, е нещо, което се слага на кабела, който искате да си вземете захранване. Това нещо се захлупва върху кабела и се стиска с клещи. Какво се случва при този процес? Кабела влиза в този олей и тази метална пластина прерязва изолацията и прави контакт с проводника. Съответно, тази пластина предава захранването на тази част, като в тази част влиза тази обувка. Като това нещо си е една обикновена обувка, просто е изолирана, нали, за да избегнем някъде късо или опиране в корпуса. Така, сега ще ви покажа на практика как става, как се работи с такива клеми. Значи трябва две такива клещи, закербовани и обикновени клещи. Така, да речем, че ето е този проводник, искате да се вземете захранване от него. Определили сте грубо сечението, определили сте какъв цвят конектор ви трябва, слагате кабела така, и стискате с клещите. Ето е тук въпросния конектор има щипка, който се щраква и се остава така. Вътре не знам дали се вижда как е прерязан кабела и съответно от този отвор, чрез тази обувка, ви си вземате захранване. Ето е този кабел, да речем, който искате да отиде до вашето оборудване.
Оголвате проводника, вземате и тези клещи, обърках дупките. Гледате проводника дали е излязъл до край, вътре през прозрачното, като внимавате да не го натикате прекалено навътре, защото може да защипи изолацията и да се чуи, че то няма контакт. Кербовате си обувката и просто я къде? Малко е трики тази част, защото е. И ето готово. Имате си кабела, който ви е от основната инсталация. От тук сте си извели извод за въпросното оборудване, което ви трябва. Нали, както каза, дали ще е газова уредба или ще е бордово устройство или нещо си. Така, ево колко изглежда по-добре, по-професионално, по-прегледно и не се използват и тия грубиянски изпълнения и мондарски простоти. Това е. Ай, чао!